Здравейте, аз съм Никсън БГ и... Дилдарк. Кажи го по-смело. Дидодарк! Той ми качи 5 арена. И спечели му Уизард, дето се мъчих. Ми отвори Краун Честа. Защото съм печелил от Краун Чест 2 легендарни карти. Не наведнъж, разбира се. Ето вижте какво ми спечели. Къде? Вижте какво ми спечели. Виждате ли какво ми спечели на другия телефон? Да. И това ми спечели, това си го спечелих. Той е, аз. И той. Ето го. Първи левел на лимитка. Може да не виждате радостта ми. Но ще ви покажа следващия ми клип. Юпи! Това е на Християн Чалдейка. Който повече ви харесва, коментарите пишете 3 или 1. Това е неговия, това е моя. Който ми са Уизарде. Дати. И дракон ми е за 3 лева, така че смятайте го за 3 сега. И да гледате Християнчо как играе една игра, заповеди. Ще чака да смина така. Така. Да почне с Така. Играй! Хаштаг. Спасете Дидодарк. Ако загубиш, такова теб ще те загубиш. Хайде да ми говорим. Правно образование. Не сме се образовани. Да, знаем колко е 1 плюс 1, 3 плюс 3, 8 плюс 8, 6 плюс 6, 6 плюс 3, 6, 8, 13 на квадрат. Това е лесно. 279. О, не сме топи. Всъщност не е толкова. 298. О, не сме топи. Гадост, то има Валкирия или Таз, а не в Павел, значи е Тос. Няма план, брано се. Да не се замесят с тия неща. Ние имаме... Да знаете, аз съм... Той не е топ. Аз съм 9-та арена, да знаете. Девете ли сте ти? Не, почти. Почти. Няма се пукаш под моите слупи, Пак. Ти си добър, ти си реден, ти си добър, Християнчо. Ти не си лош. Само ако заглушим така ще го сакам. Не така се говорим, не се изненадвайте. То сме Уизард левел 3. Много убих с мини-пеката ти. Да, дори. Аз се справедливам клипа. Добре. Сейчас наистина не видя. Защото е левел 3 Уизард. И това пълно бързот на пикичка. И толкова пикичка, и толкова Уизард метър чрез разстояние. Хаштаг спасете Дидодарк. Хаштаг спасете Дидодарк. Хайде сега, Дай да го допускам, че старен да ме отлага. Трябва ти 7. В Павел и Венци клан. Влязох в Никсън БГ клан. Абе, скажи просто да видим това Венци клан. Пак, Никсън БГ клан. Добре. И зрителите хем ще го видят. Изи. Изи. Левел скуизи. Аз трябва да кажа, Сигурно има Репликата. Репликата. За плече език. Айде. Бай. Мисля и дори една кола. Биби. Биби. Остана! Добре. Качо, може да ми биеш шутари? Не, с малко. Добре, айде. Сега, да видим дали има клан Никсън БГ. Моля ви да има. Ако има, влезте в него. Ако има нов, това означава, че аз съм си го направил. Да знаете. Няма да направя същата грешка да си го изтрия. Никсън БГ. Не, няма такъв. Но ще има!
Това е всичко. Ние сме нормални хора. Ние не сме качалки. Ние сме най-нормални извънземни от друга планета. Дайте лайк и се абонирайте. Чао! Ако не ви мързи!